Здравейте, аз съм Крис, това е Митрито, ние сме от Питбулс и ще ви покажем коленната техника за 2012. Така. Аз съм на лакни колене или костенурките, или там партер, как се наричат. Митрито иска да си вкара един крак, да се взе пространство и вкара един крак. И ще ми гони ключната сеца. Така. Тук е балансиран. И тръгва да ми гони крака, вече който ще включи. В този момент правя кълбо и още преди той да си включи краката. Гледам да слава тази ръка тук, не му дам да ги хване на триъгълно, нали? Слава тази ръка тук. Първия ключ, който ще правим, това ще разбера ръцете. Неговия крак, слава си моята крака тук, за да си облегчавам болка от неговия натиск. И бутам напред с моята крака. Тук се получава, тук ключ на тези мускули. Така, втория ключ от комбинацията, когато той вече успее да си заключи краката и вече почва да опъва. Тук не има доста силна болка и ако нищо не правя, ще се предам тук. Затова, когато вече видя, че съм безизходен след втория ръка, хващаме тази ръка. Защото обикновено, за да може той да ме събмит, не трябва да дърпа с две ръце горе пръст. Хващам, разкъсвам, армбар. Така, палеца нагоре, за да стане армбара. Тук няма как да стисна много хубаво, защото ръката съм си. Отворен широко, но въпреки това се получава. Така, ако и това не става, гледам да омахна ръцете с моя крак и да бутна петата. В момента, в който бутам петата, ще прехвърля този крак тук. Оп. Ще го придърпам крака му и правя ми два. Завършвам го така и хващам петата и върху така. Така, има и друг вариант, има друга позиция също, може да се направи. От халгард, понякога, когато съм го приховал към земята, нали? Тук слагам ръка на гърлото, създавам пространство и ще направя кълбо върху това рамо, върху дясното рамо, когато съм трябва позиция, нали? Кълбо и пак имаме от тази позиция, нали? Ако съм заключен и краката предварително, чакам го той да тръгне да прави това нещо, за да направя ключа на ръката. Доста изненадваща атака, може да пробвам. Ако не съм заключен при самото завършване, аз ще правя първия ключ. Има и варианти за един друг нибар тук, да смена с този край, да карам тук, да изпъна и пак това става хем като банан сплит, електричен, там или като нибар. Става може би 2-3 в едно. Айде да направим машин път. От първата позиция. Аз съм на лакни колене, той е дъркър. Чарва. Усещам вече правя кълбото. Не давам да заключи. Хващам. Събмитвам. Ако това не става, гледам да създам пространство. Той е. Това на армбара. Ако и това не стане, той си ги е заключил. Бутам петата. Прехвърлям кръка. Или това. Още един път. Халгард, ще покажем. Дали има вариант, който той тук ме избутва и също тръгва за този ключ. Нали? Има много различни начини, по които той може да стигне до това нещо. Нали? Сега покажем само няколко основни. Важно е да ви стане ясно точно тази позиция, какво да правите. Самите влизане не са чак толкова важни. Така, вашето от тук. Ето. Армбар. Това е най-знаващия ключ от цялата комбинация. Има нали някои хора, които правят това нещо. Тук е да изпълват. Ето такъв ключ. Усупваш. Аз лично не го не му симпатизирам на този ключ. Или така го пробвам тук. Това може да бъде много по-силно. Това най-бързото нещо е това. Или това. Дори понякога, ако не дойде за нибар, който продължи да се върти, ще дойдем на тази позиция за хилко. Комбинацията може да бъде безкрайна. Така да е това, както покажем, ще се видите. Хубаво хората да ни стане ясно. Така, това тук. Държи здраво това. Аз съм взел ъгъл,
преди да тръгна за това ни бар, да махна ръце. И тогава на буква пета. И да си го придърпам. Да се стегна. Тук вече мога да жетна триъгълник. Нали, четворка. Мога да натискам единия си крак. Долния крак с горния. Плюс става много силно. И стандартно. Което също си имаме. Това е коренната техника на Фитбулс. Надявам се да ви хареса и вместе ли правя всички. Добре ли стана? Като го изрежи го направи.